Здравейте и добре дошли обратно на поредната реакция, дами и господа. Днес, както сте се ориентирали вече по заглавието, ще чуем на Готста квартал. Ако някой се чуди защо не съм в хола си, и това е едно от поредните неща, които не съм ви споменал, казал съм си ви, че заедно с този канал започнах работа в авиацията, ама пам, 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 пам. И сме на 1500 км от хола ми. Но това в никакъв случай повече няма да ни пречи на реакциите, както ви казах, let's go, бат. Вики Джи пусна едно предложение, много настояваше, дълго време настоява вече да чуем тази песен, така че ще му угодиме и след това ще си угодя на себе си, понеже има артисти като Жлъчи, Имера, AMP, супер много underground пичове, които пускат и аз си казвам, добре, утре ще направим реакция, ще направим, вече имам 1 милиард неща да кажа, не мога да правя влогове, в смисъл мога, но не знам как да ги монтирам, не ми се правят такива фалшиви разни историйки. Направо се чувствам като да фалшив пен, как може най-добрите артисти, които аз обичам, уважавам и ги слушам от години, пускат тракове и аз само си казвам, добре, ще ги запазя за реакция. И ги паза, те минават месеци. Знаете, че аз съм страшен меломан, така че на мен ми трябва як текст, хубав бит, няколко флова да ползваш, бате, топ. Между другото, заради ранния полет, за да стигнем до тук, не бях спал на 40 часа, затова последните 2 клипа съм като забравям да си пусна филтри на микрофони, всякакви такива глупости. Така, както и да няма да се бавим повече. Пускаме, бате, Готста квартал. Let's go! Hey. От улица възпитан, знай моя втори дом. Верата си не предавам, това е мой закон. Тече в мене сила, прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. Мисля, че от предния клип вече е ясно защо не обичам да слушам песни за квартали и за наркотици, и за побоища и кой колко е напред спрямо другия, нали? Предполагам, че ме разбирате. Улица възпитан, тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. От улица възпитан, знай моя втори дом. Верата си не предавам, това е мой закон. Тече в мене сила, прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. Няма да съм слаб ли, няма да съм гад ли, няма се ядосвам да не късам жили вратни. Споко е брат ми, през проблемите минавам. 5 човека уважавам, другите ги заебам. Гоцата кангал на махалата генерал. За малко слава и пари няма стана папагал. Пак съм леко недоспал, но поне съм се наял. Със сълзите на очите много истини видял. Ей, мъж. Добре, вижте как казвам ви нещо последните пъти, целият тематиката има перфектно. Пак съм недоспал, поне съм се наял. Но поне съм се наял. Със сълзите на очите много истини видял. Ей, мъжка дума казвам, тя за мен е закон. Ме не можеш, ма опашеш и да бъркаме бетон. БГ рапа на балон, аз съм някакъв еталон. Летва дето да прескочиш и ти трябва някакъв кон. Дисциплина, хъс, амбиция и вяра. Чест, борба, воля на кантара. Целият живот е някаква луда на превара. Кой от кой е по-красив, кой парите ще прекара. Назобани на хап и си мисля, че са батки. Качува си газа на стори, много сте ми жалки. Не съм тъп, поиграх се с тия шматки. Елате да... Чакайте сега само също още един парадокс да разбиеме тук. Знаете ли колко здрави такива момчета на хапчета и на стероидчета и такива от много големи, които те нямат никаква идея как да се бият. В смисъл, само като ги видите как почва да треперят. Човек, който може да се бие, просто ще те удари. В смисъл. Тори, много сте ми жалки. Не съм тъп, поиграх от борба, воля на кантара. Целият живот е някаква луда на превара. Кой от кой е по-красив, кой парите ще прекара. Назобани на хап и си мисля, че са батки. Качува си газа на стори, много сте ми жалки. Не съм тъп, поиграх се с тия шматки. Елате да въгушна инфлуенсърчета сладки. Днеска ще съм по-силен, утре да съм по-ухилен. Днеска ще съм по-скромен, утре да съм по-огромен. Днеска ще съм по-смирен, утре да съм по-активен. Днеска ще се по-моля, утре да покажа воля. От улица възпитан, знай моя втори дом. Вярата си не предавам, това е мой закон. Това също е много... В смисъл, послание
Трябва да знаеш, че това, което правиш в момента, ще има значение и отговорност утре. В смисъл, буквално това, което правиш сега, зависи бъдещите години. И ако хората не се научат да живеят не в преди, не в миналото, а в сегашното, нали, с уроците от миналото, с надеждите за бъдеще, но в сегашното. В сегашното. Аз последните 5 години наистина не знам как не минах, пичо. Това е 1/5 от живота ми. Е така. Буквално бях на автопилот. Лица възпитан, знае моя втори дом. Вярата си не предавам, това е мой закон. Тече в мене сила, прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. От улица възпитан, знае моя втори дом. Вярата си не предавам, това е мой закон. Тече в мене сила, прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. И квартала пази тайни, затова е мой район. Аз в миналия клип, който правихме реакция на Бошков и Никита, ви казах, че има такива квартални истории. Такива простоти мога да ви разказвам и такива наистина неща, които и по филмите ги няма. Но ще си навлека такива проблеми, че не е нещо, което да е ново за мен, но е излишно за мен. В смисъл, може би някой хубав ден, по-така като поодраснат тия хора, защото в момента са абсолютни деца. Ще дойде, даже ще ги покана тук да седнем на реакция, да разкажем някоя история от детството. Добре, готота Кангала, Вики, че доволен ли си, брат? Значи харесаха ми някои неща от текста, но аз съм много вискателен. За мен трябва... Не, че беше слабо, не ме разбирай погрешно. Не е слабо, аз просто съм малко повреден, така, аз търся повече, винаги искам повече. От готата не съм очаквал повече, така че съм приятно изненадан от това, което чух сега. Но продължаваме напред, брат. Айде! Идвайте да гледате другото видео на Имера и Жуч, което ще слушам сега. Let's go! Чао!